Кирчо, какво става? Да, Юца! Това бетко. Това ли беше? Яме какво се качила горе. Я някаква Хонда. Две Ямахи до тука са долу. Опа, ща Ямаха бръмчи. Хайде, Юца! То не мога да тръгне, бе, Ямах. Къде си, бе, Юцка? Ема поне ви вече Ямаха. Нещо ми се смеехте на Хондата, а?